На 4 ноември внезапно ни напусна обичаният македонски фолклорен изпълнител Димитър Димитров Градевеца. В своята музикална биография през годините певеца е познат като един от изпълнителите, които поднасят със сърце и душа своята музика на българската публика. В неговата творческа биография присъстват редица албуми, които събират в себе си обичани македонски фолклорни произведения, които и до ден днешен се пеят от малки и големи. Песни, изпяти от сърце и душа. Балканска музика, ако сгрешам, нека изгорам. Албум по случай неговият 50 годишен юбилей, участие в радио и телевизионни предавания, концерти у нас и в чужбина. Албум Кръчмата най-голямата сцена. Бил е солист на Роял Бенд Благоевград, бил е част от ансамбъла на ДНА Благоевград и част от ансамбъл Илинден към Профсъюзния дом на културата. Димитър Димитров Градевеца ще бъде запомнен като легендарен изпълнител, бизнесмен и ресторантьор. Той е смятал, че различните видове изкуства са естествен посланник за мир и добросъседство на Балканите и никога не е крил доброто си отношение към македонските изпълнители. Поклон пред светлата му памет!